Излизам из бърчета малко навънка ся. Искам ми да пахнем павка, как така. Пак ми си на църквата, направо се кръстиш. Идваш се дръсваш и направо се лостиш. Като Джон Сина всичко е замъглено. Кво ти кажа и червено, бял и зелено. Всичко дръпаме в схема, в схема. Когато ми свърши, просто дивам да се взема. Те цинични, това това не е вечерта. Тук с бърче да ги правим и мърмала до края на вечерта. Аз съм лично диспетчер. Вие сте като така ма гледаш в хейтър. Всичко ти е попряно и всичко ти е надвисно. Шамарки и ума, а ти ставаш артист. Поизвестен, отместен, колко си приместен. Чакай, че си ми изличен и пестен. Имаш три снела, точно кът за бела. Чувам аз бърче да нещо бела да се взема. Базва няма отделичена схема. А ние сме двама, чукаме 200 човека. Коста, трябва ли ти по пакета? Пари ти кървото, вече си направил фета. Твоята кучка не беше ли твоя, ми прави минета. Коста, брат, нещо ма е за брята. От първа на трета и от трета на пета. И главата ма хваща и прибивам някакви момчета. Всичко ми е извърсано, сякаш пикам ти на лозето. Нима знаеш, да, тормози, това тормози го. Квото тормози, искам да си каеш, каеш. Защото бърче да като го изва и дума да ще си забравяш. Сега те чупам и те оставам без файда. Ланица ми струва 200 чинки, но мисълта милиони. За това, че трябва да спреш да сваляш ти до баш и да се правиш на купони. Вися сега какво става. Друсе, мусе, клати, ми ми прави рап, рап на баща ти, даже му прати. Викаш, покажи му, ти са тия звезди, защо ми той е галактика. Значи, слушай ги, чукам ги на фактика, даже и на лактика. Знаеш какво става, трупам се аз ластика. Тета няма начин, си различна фантастика. От филма ти давай, изпъсил си на пластика. От тебе лище от най-якото. Дърпаме страшното, е как златното. Дърсите малко.